Здравейте хора, аз съм Герма и днес ще правим видео за Five Nights at Freddy's. И главната ми цел да бъда охранител. Да бъда охранител. Така, почваме да играем играта. Добре, тук търся човек за работа да бъда охранител. И ние добре сме, че сме тук. И приемаме. Добре хора, почваме. Често казвам, знам как се играе, но малко съм забрал колко. Кой се обажда, бе? Който иде да звар. Фалкън. Welcome to the night, dear. Чао. Добре. Още не е мърдал никой. Така. Докато игра, харесайте видеото, абонирайте се и напишете долу коментарите коя игра да играя. Че така помагате на канала. Добре. Както гледате, никой не е мърдал още. Поред мен на първата нощ никой няма да мърдне. Само някой. Че така знам. Добре, още не е мърдал никой още. Никой не е мърдал. И добре, нещо до тогава. Добре, вече трябва да идентифицираме играта. Добре, справяме се за сега. Ние между другото играем Five Nights at Freddy's първа нощ или играем до 6-та нощ. Това е. И така, никой не е мърдал още. Още не са мърднали. Фокси си стои още на местото си и ние също. Между другото, това пиеца все едно е заведение на 50-те години. Много си пиеча. Добре, още не са мърднали. Както винаги ние стоят добре, вече 3 часа. Успяваме за сега. Добре. Добре, още никой няма да... има вече размъдване. Добре, Бони е от метото за... Добре, той е в сервиза. Добре, Фокси е още на местото. Добре. Бони е вече. Добре, той пак се върта в сервиза. Още не са мърднали тия. Добре, Бони. Добре, 4 часа, още 1 час сме готови. Добре, както гледам, Бони, като е така, а често гледам не намърдат. Фокси да не казва. Добре. Отей той стама, бе. What the? Добре, мърда той. Добре, чика е мърднала. И двамата са мърднали. Само Фреди не е. Добре, чика е на камерата ми. Почти. Бони не знам къде. Добре, още един час ще сме готови. Добре, Бони е по коридора. Добре, той е в... Добре, чека е още там. Бони се е преместил. Добре, чека е в туалетните.
Фокси още не мърдат и Феди също. Айде, 6 часа е. Минахме. Да, наистина. Добре, даваме 6-та нощ. Добре, хора, както ви казах, пак да бъдем окъднето, но да минем 6-та нощ. И сега, нека да започваме. Добре, до някъде съм чувал, че 6-та нощ е най-трудна от всички. Ама от всички. Така че почваме. Добре, това ни почва първо да мърда. Добре, вече мърдат, чика като мести. Феди още не. Бони в коридора. Добре. Добре. Фокси още е в тамара. Фокси още е тамара, защото Бони още е в коридора. А чика да не казвам, че е в туалет. Добре, те мърдат бързо. Добре, Бони е пак тама. Чика е близо до мен. Добре, тя се мести в другия коридор. Добре, тя е близо до мен. Добре, Феди си от тама и Фокси са. Къде тъна си сица. Добре, Бони още не е. Добре. Чика се примети от тама, а Бони се примети тук. Някъде в коридорите. Добре, Бони е до вратата. Добре, Феди се е разместил. Чика е в туалетните. Знаете. Добре, вече където. Добре, Бони е в партито. Вече кът. Чика е до коридорите. Добре, тя е до мен. И то в коридорите и чика е до мен. Добре, трябва да успеем да минем тази нощ. Дойде колкото да е трудно. Добре, чекай до вратата ми. Бони също. Добре, чека се е тръгнал. Добре, Бони. Добре, чекай сега питуайтите. Добре, Бони е в коридорите. Добре, чека е пак коридорите, а Бони е някъде там, коридорите. Добре, чека е до мене някъде, да такова вратата. Бони е близо до мен. Аз съм почти стигнал от захачена ток. Не ми е тъмното, зато така не ми пада ток. Не, това ще стане. Чека. Добре, чика тега там, така че Феди е в туалетните. Чика е... Добре, чика това е тук. Добре. Добре, хора, от едва 1 час и тупеме. Ударете лайк за това видео. И се абонирайте. Добре. Феди и чика са в туалетните. Бони е близо до мене в коридора. Айде от 1 час и те успеем. Добре, тази камера работи аудиото, като пиша. Фокси още не е мърднала. А Бони още си е в коридора. Някъде в коридора. И чика също. Но не. Тя е до мене.
Потито спрям. Добре, че тук дойде. Хайде 6 часа. Хайде. Справихме се хора. Виждате както е. Свършихме играта. Добре, ние свършихме. Заплатата ни е 120,50 долара. Добре, тук ми пише как съм се справил и дори ми дадат заплатата. Добре хора, аз свършвам тук. Аз съм геймър и не забравяйте да се абонирате и харесате и да напишете долу в коментарите коя игра. До тук беше от мен и от мен. Чао!